Най-големият бункер в света е 2 пъти по-голям от София. Това е най-голямото съоръжение, правено някога от човек и е вградено в цяла планина. Състои се от цели 30 огромни сгради, които са с по 5000 апартамента едната. Като е предназначен за над 100 000 души, които да бъдат скрити вътре при евентуален конфликт или катаклизъм. Като самия бункер е абсолютно напълно автономен и не му трябва абсолютно никаква връзка с външния свят. Грандиозните му размери са 5 км широчина, 3 км дължина, 400 метра височина и е изграден на 50 етажа, като общата му квадратура е 1000 квадратни километра, което го прави 10 пъти колкото град Русе или 2 пъти колкото цяла София. И къде може да се намира този бункер, освен именно в Русия? В планината Урал, директно вграден в един от върховете Ямантал. Руснаците са издълбали като с лъжица цяла планина и са вградили огромен град вътре в нея. В него има цели сгради, молове, улици, влакова система, магазини, паркове, училища, библиотеки, каквото се сетите. Самия бункер е абсолютно автономен, тъй като разполага с огромни оранжери, ферми за животни, които могат да изхранват населението с стотици години напред. Но както може да се сетите, този обект е под топ секретна тайна и в радиус от 100 км е под строга военна защита и никой не е допускан там. Това е военно съоръжение, което е създадено с цел елита на Русия в евентуален конфликт да бъде спасено и най-богатите да бъдат евакуирани в луксозно и сигурно убежище. Но най-интересното е, че сме абсолютно убедени и сигурни за съществуването на този обект, защото е вписано в официалните регистри като съществуващо и постоянно се обслужва. Но най-странното е, че е упоменато като склад, което подбужда големи страхове в САЩ, че това може да е не само бункер, а е възможно да функционира като военна база и да складира военна техника. Но в никой случай не е обикновен склад за хранителни продукти, както е описано официално, тъй като за него са дадени над 100 милиарда долара да бъде построен. Никой няма да даде 100 милиарда за обикновен хранителен склад. Това със сигурност е бункер на богатите, които да могат да си подсигурят едно сигурно бъдеще в евентуални несигурни времена. За тези от вас, които са гледали сериала Сило, оставям ви го горе да го видите. Много интересен сериал, именно точно за това се разказва за огромни бункери. Можете да си го визуализирате по подобен начин, но само че в по-голям мащаб.